В паметта на България има образи, които не избледняват. Има имена, които не са просто история, а въпрос. Най-големият от всички е защо? Защо един мъж от преди век и половина продължава да ни гледа от всеки градски площад? Не е заради битките, които е водил, а заради една идея, толкова смела, че и днес се учим да я разбираме. Идеята за чиста и свята република. Това не е просто държава. Това е програмен код за общество. Чиста. Не защото сме безгрешни, а защото законите трябва да важат за всички. За българин, турчин, евреин, за всеки, който живее под небето и равенство. Записано не с кръв, а с разум. Какво означава чиста република днес? Означава справедливост, която не се купува. Означава талант, който не се нуждае от връзки. Означава да съдим по делата, не по думите. Свята не в религиозния смисъл, а защото е основана на най-святото човешко право – свободата. Свободата да избираш, да говориш, да бъдеш, да мечтаеш. Неговите съвременници са го наричали апостола, защото е носел не просто надежда за освобождение, а вяра. Вярата, че ние, българите, можем да изградим държава, в която всички да бъдем равни. Той не ни е завещал територия. Завещал ни е морален компас. Образът му е жив, защото републиката му все още е проект. Незавършена задача. Аз съм Илея Нова и вярвам, че неговият код за бъдещето е записан във всеки от нас. А ти, как строиш неговата република днес? Напиши в коментарите. И ако искаш да продължим да търсим смисъла в нашите символи заедно, последвай ме.